Уволненият от президента Доналд Тръмп главен прокурор и министър на правосъдието на Съединените щати Джеф Сешънс напусна министерството под овациите на своите подчинени. Той беше принуден да подаде оставка от държавния глава, но новината за това му съобщи началникът на кабинета на Тръмп Джим Кели. Месеци наред президентът критикуваше главния прокурор, че доброволно се е дистанцирал от разследването на руската намеса в президентските избори през 2016 година. Новината за уволнението на Сешънс не е голяма изненада, защото се очакваше след междинните избори да последва обновяване на администрацията, посочва Reuters. Временно постът главен прокурор и министър на правосъдието поема Матю Уитъкър, който досега ръководеше кабинета на Сешънс. Той ще поеме и специалния надзор върху разследването на прокурор Робърт Мълър за руската намеса, като ще замени досегашния главен наблюдаващ Род Розенстайн, заместник министър на правосъдието. Смятам, че президентът даваше ясни сигнали, че не харесва Сешънс. Мисли го за предател. Тръмп буквално чакаше подходящия момент да се отърве от него и този момент дойде след изборите. С тази смяна президентът дава сигнал, че иска някой по-близък до разбиранията му да надзирава разследването на специален прокурор Милър. Този човек е господин Уитъкър. Демократите поискаха Уитъкър да се оттегли от ролята на специален наблюдател на разследването за руската намеса. Уитъкър написа в коментар за CNN през август 2017 година, че ако специалният прокурор Мълър започне да разследва президента или семейството му, това ще предизвика сериозно притеснение, че разследването е просто обикновен лов на вещици. Самият Джеф Сешънс е обвинен в лъжесвидетелстване под клетва за минали контакти с руския посланник в Съединените щати Сергей Кисляк.